Всички парламенти от промените насам се надпреварват да се хвалят колко закони са приели. Тоест, колко работа са свършили депутатите. И наистина е факт. Парламентите бълват закон след закон. С времето обаче се убедихме, че голяма част от тези закони просто не работят. Днес в разследване ще разследваме дали това ще се случи и с предизвикалият истинска буря в обществото закон, забраняващ напълно тютюнопушенето на закрити обществени места. В това число градинки, стадиони и къде ли още не. За 4 месеца от влизането на закона в сила видяхме няколко шумни акции на проверяващи инспектори, планирано придружение от телевизионни камери и изказвания на техните началници колко заведения са проверили и колко глоби са наложили. Равносметката – 123 акта от 1300 проверки. За цялата страна, в която инспекторите общо са 500 и имат още един куп задължения, освен това да следят за пушенето. Изключвайки скандалите и медийният шум, се концентрираме на въпроса. Ще може ли този закон реално да заработи? Какво открихме? Първо, на клиентът, който не го спазва и глобата му е 100 лева, инспекторът може да напише акт, но само в присъствието на полицай, който да му поиска личната карта. Полицията обаче си има достатъчно работа и недостиг на хора. Накратко казано, освен при шумните показни акции или пък друг специален случай, с инспекторите няма униформен. Така пушачите в кварталното кафе новият закон не ги лови. Инспекторът просто не ги проверява. И човекът си пуши. И не сам. Обичайната картинка е ясна. При вечер група мъже на по няколко питиета. И макар че заради новият закон собствениците на кафенета не позволяват да се пуши, тъй като предвидената за тях глоба от 3 до 10 000 лева означава фалит, ето какво се случва. Поканихме депутат, независим, за да няма политически пристрастия. Кирил Гумнеров. Той като представител на парламента сам да прецени. Работещ ли е на практика новият закон? Да направим експеримент. Ние това кафе го знаем от центъра на София. Дали ще можем да си седнем, да си пушим и дали някой нещо може да ни направи? Това наистина е много любопитно. Айде да опитаме. Това е едно квартално кафене, граждано. Това е депутат, това са клиенти на кафенето. Няма да ме убиете. Няма. Станислав Богоев. Аз да. Доктор Балканджиев от Пирогов, лекар, пушач, не пушач. И пушач, за съжаление. Антон Събев от нашия екип. Сядаме на маса в едно кафене. Заповядайте. Забранено е пушенето в заведението, нали? Така. Предлагам да изпушим по една цигара, две. Да пробваме дали става. Вие сте закононарушители, аз съм свидетел, че пушите, да видя какви санкции ще наложат властите. Това е депутат. Щом депутата каза, че ще гледа санкциите. Аз гледам с голямо любопитство кой и как ще ми санкционира. Ето го доктор Балканджиев от Пирогов, хирург. Значи, щом лекарите са с нас, аз мисля, че тази забрана няма да остане. Така улици няма, нали? Не, тук не се пуши. Какво? Не се пуши. Тук не се пуши. Не се пуши. Не се пуши. Ние пушим. И? И какво? И сега какво? Трябва да ви изгона. Ние ставаме. Навън имам аз. Ние сме 5 човека. Как ще ни изгоните? Няма да си бие с вас със сигурност. Ето тук има депутат. Видите какво да направите. Да, какво трябва да направим? Ами звъните на здравните власти. Предполагам, че те са дошли и са ви дали телефон. Не, нямам телефон. Не са ви дали телефон, на който се обадите, ако е така група хора пушат без ваше съгласие. Да. Странно, Министерството на здравеопазването не си ли върши работата? Аз това почвам да се чудя. Не, не си я върши. Освен да викам полиция. Полицията се занимава с криминални въпроси. А това е административен въпрос. Ние ще си изгасим цигарите до тогава. Моля? Ние ще си изгасим цигарите до тогава и никой не може да докаже. Знаете кое е абсурдно? Че ако сега дойдат проверяващи, въпреки че тя не може да ни набие, не може да ни изгони, ще я губят нея. Да. И? И аз няма откъде да ги извадя тия пари. И? Фирмата? Собственика? Добре, не са ви дали телефон, така ли? Да, никакъв. Сега на кой ще звъните? Не мога да звъна на никой, след като нямам телефон на кой да звъна. Това е поредният закон, който не е само абсурден, но и неработещ. Поредният закон, който се прави от Народното събрание и министерствата не само, че не знаят как той може да бъде прилаган, а не правят и нищо за да го приложат. Добре, сега ние ще си пушим още половин час, след малко ще опитаме, опитайте да намерите телефона, някой да се обадите за сигнал
Ние си чакаме, ние тук си пушим. Добре. Айде. Мина половин час. Тук си пушим. Момичето с бара. Какво стана? Телефон намери ли? Намерих. Как го намери? Ние по интернет успяхме да намерим. Така ни казаха, че в интернет пишело на кой да се жалваш. Така, ето го телефона от сайта. Звъним, даже ще спусне на спикер да се чува. Ето, даже ние помогнахме на барманката да се обади на съответните компетентни органи. За да дойдат да ви глобат. Това е абсурдно. Не може хората да искат да се оплачат да няма на кого. Обаче сега, ако минат двама случайни такива експерти, не експерти ми... Доброволци. Проверяващи доброволци, идват и какво правят? И глобяват. Най-вероятно нея. Защото аз на вас не виждам как ще ви вземат личните карти. Това са някакви абсурди, които според мен за държава като нашата е много рано да се прилагат. Вие сте хирург детски, в болница работите? Да. При вас болницата как? И ми забранено на пушенето, но не пушим. Не пушите? Не. И какво се случва сега? Пушихме ли тук половин час? Пушихте пред мен. А вие сте не пушач? Аз съм не пушач и видях как барманката се опита да набере телефон, който е посочен в сайта на РСЗ. Който ние го намерихме. Който вие го намерихте, да, защото никой не си направил труда да мине и да им раздаде телефони, на които могат да сигнализират. Тя се опита да набере, в продължение на няколко минути звъня, след това пак отново звъня и нямаше никакъв ефект. Аз се опитах да го набера и се оказа, че отсреща на телефоните, които са дадени, не стои никой. Има 27 000 такива заведения. Ако в всяко заведение, особено влезат хора подпинани, как една барманка на момиче ще се справи с... По никакъв начин. Как? Аз имам едно предложение. Когато се назначава барман, той трябва да е специалист по бойни изкуства. И тогава трябва да идва полиция да разтървава... Задължително и това е начинът, по който можеш да накараш хората да седат личните карти да ги губиш. Това е вариант. Значи, можем да заключим, че този закон реално е неработещ. Този закон е закон, който може единствено само да бъде използван за рекет върху обикновени хора и върху съдържатели на малки и средни заведения. За нищо повече не може да послужи. Този път беше контролиран експеримент, но дано не ви се налага наистина да попаднете на някой пияна банда, която влезе тук да пуши и да се опитате да изгоните, защото нищо добро не ви чака. И трябва да тренирам, освен трябва да тренирам и да почвам да си бия с хората. Утре пак може да направим. Ами не сме решили, не сме го направили, защото това доказва колко е безумно цялата история с пушенето. Да. Да си кажем чао на хората, че вие бързате, предполагам. Желая на всички много приятен ден. Точно в този момент се появи единственият, който се отзова на опита на барманката да спре пушенето. Собственикът на заведението, който дойде на място. Тъй като не можех да викам никой, виках него. И сега какво ние... Ами аз съм човека, който ще трябва да плаща глобите. Добре, ние 5 човека тук стоиме, пушим. Тя какво ще направи с нас? Нищо. Само може да ви сервира и да ви каже, че не може да се пуши в заведението, не може да ви бие, не може да ви изгони, телефона не вдига от Министерството, телефона не се вдига. Това е. Ето го депутата, парламентът е решил тия неща. Ами, значи аз за пореден път казвам, че този закон е рекетьорски закон и този закон трябва да се промени. Не знам на вас как ви се отразява, защото вие сте в бранша. Кажете как ви се отразява на хората този закон на обороти и доколко ще издържите. Ами само ще кажа, че оборотите имаше една седмица от септември, която беше лоша и дъждовна и трябваше да се влезе вътре, външните маси не могат да се ползват, с 50% оборота падна. Този закон единственото, което може да създаде корупционни практики, защото който може да си плати на проверяващи органи, ще работи и ще се пуши вътре. Който не може, ще затваря или ще намеря други мерки. Ще уволнява персонали, ще скъсява работното време. В момента държавата не страда от политическа шизофрения по този проблем и управлява. С едната ръка те забраняват на малките заведения и на хората да пушат в тях, с другата прибират 2 милиарда почти акцизи данъци и дават десетки милиони за да насърчат производството на тютюн. Това е. Сами видяхте колко е ефективен законът в едно от 15 000 кафенета в София. А какво ли остава за кръчмата в село Балван, например? Показахме, че всеки може да пуши въпреки забраната на персонала и собственика. А дали всъщност собственикът може да носи отговорност за действията на друг? Категорично не, според водещи юристи. Той е изпълнил закона. Забранява на клиента да пуши и не поставя пепелници. Слага и табелки.
Това е все едно да забраниш на някой да кара колата ти пиян, той да я вземе противозаконно, без твое съгласие и накрая теб да губят 3000 лева, ако хванат него да кара пил. С това се съгласи и директорът на инспекторите в Министерството на здравеопазването. Абсолютно сте прав. Какво е виновен собственика на едно заведение, ако някой недисциплиниран гражданин, въпреки всичко, което знае и което му е казано, решава да пуши? Точно това питах, ако примерно 5 яки момчета седнат в едно заведение с 4-5 масички, една млада барманка, да кажем, и те си запалят цигари, тя какво трябва да направи? Значи, да се бие с тях. Има няколко възможности. Ние питаме полицията, казаха, че не е тяхна работа. Значи, има няколко възможности. Първо, когато който и да няма значение колко са яки момчетата, който и да е нарушител, първо му се казва, че тук не се пуши, че има забрана за тютюнопушенето, не му се предлага пепелник. Така, приканва се любезно да излезе да изпуши извън заведението цигарата. И ако не го направи? И вече, ако това не го направи, вече от тук насетне има няколко начина. Ние сме обявили телефоните, на които могат да се подават сигнали, да се отправят... Къде сте обявили? На сайтовете на всяка една от 28-те регионални здравни инспекции, още пред месец го обяснявахме. А вие пък сами видяхте преди малко какво стана, когато намерихме 3 телефона на този сайт и им позванихме. А какво би станало, ако все пак вдигнат? Замътнат на този телефон тази барманка, да кажем, и за колко време може да се реагира, примерно от тук до заведение в център на София, в квартал Люлин или примерно в квартал Дружба? Сега. За един час, нали така? А в този час те си тръгват. Значи аз бих казал, че може и да не се реагират за един час. Сега, вижте, айде да не превръщаме тютюнопушенето в престъпление. Използвахме случая и попитахме още доктор Димитров колко футболни фена са глобени до сега, тъй като законът забранява и пушенето по стадионите. Особено в секторите с ултраси, където и полицаи с каски и щитове трудно влизат. Има ли глобен до сега, в момента глобен футболен запалянка, който пуши на стадион по време на матч? Значи, мисля, че мога лесно да ви отговоря на този въпрос. Мисля, че не. Мисля, че не. До тук ви показахме нагледно как на практика законът за пълна забрана за пушене на обществени места е неприложим. След рекламите ще видите, че процентите стават 100, че никой не може да бъде санкциониран на практика. Дори висш чиновник, директорът на инспекторите, не можа да направи нищо, когато спокойно пушихме в кабинета му в Министерството на здравеопазването. Защо? Ще разберете след рекламите. И... Вие не можете да го убите. Сега видите инспектор да видите, че не може да го убите.